С помощта на тази медитация ще успокоите ума си, забавяйки потока на вашите мисли до степен, в която ще усетите празното пространство между тях и ще се отворите към безкрайния източник на всички отговори и възможности. По време на медитацията за известно време ще спрете да разчитате на усилията и ограничените ресурси на егото ви, което непрестанно ви бомбардира с предсказуеми отговори на вашите въпроси. Всеки от нас е творческа личност и знае с абсолютна точност отговорите на всички въпроси, които са свързани с съществуването му. А сега нека започнем. Преди да преминем към самата медитация, искам да ви помоля да се концентрирате върху един определен въпрос, тема, проект, желание, чийто отговор търсите, но не можете да откриете. Какво е онова нещо, което в последно време не ви дава мира? Кое е най-съкровеното ви желание, което нямате представа как да се осъществи? Насочете вниманието си към този конкретен въпрос, без да търсите неговият отговор. Представете си, че гледате въпросът, който не ви дава мира отстрани. Прекарайте малко време с него, без да търсите отговора му. Фокусирайте се единствено върху въпроса, темата. Фокусирайте се единствено върху онова, което ви вълнува. А сега, нека започнем с медитацията. Моля, настанете се удобно и сложете дланите в скута си. Позволете на тялото ви да се отпусне. Усетете повърхността, на която седите или сте легнали, и контакта на вашето тяло с нея. Позволете на тялото си да потъне в повърхността. Бавно отпуснете мускулите на главата, ръцете, раменете, краката. Нека всички мускули в тялото ви да се отпуснат сега. Оставете всичко казано до тук. Позволете да се случи най-доброто, което трябва да се случи. Оставете мислите ви да текат като река, която наблюдавате отстрани. Приемете ги
и просто ги наблюдавайте как преминават през съзнанието ви, без да им отговаряте и без да влизате в диалог с тях. Осъзнайте дишането си. Проследете дъха си. Може би, когато вдишвате, усещате хлад, а при издишването топлина. Можете да фокусирате цялото си внимание върху върха на вашия нос. Наблюдавайте дишането си без да го контролирате. Усетете през коя ноздра влиза въздухът, дали е през лявата или е през дясната, или пък вдишвате през двете ноздри. Просто наблюдавайте. Вижте къде отива въздухът след като сте вдишали. Вижте дали дишате бавно или бързо. Само наблюдавайте дишането си, без да го контролирате. Точно така. Вижте дали дишате с корема или с гръдния кош. Просто наблюдавайте. Искам да се фокусирате върху дишането си до един момент, в който ще ви омръзне и тогава ще спрете да го наблюдавате. Това ще бъде знак за вашето съзнание да отпусне напълно контрола на мислите ви. Позволете отговорите да се появяват спонтанно в съзнанието ви и оставете нещата да се наредят по най-добрия за вас начин. А сега искам да насочите цялото си внимание към сърдечната ви област. Усетете любовта и спокойствието, които ви обземат. Усетете връзката с Създателя. Отпуснете се още повече и си представете красив път пред себе си. Забележете, че пространството около пътя е покрито с буйна зеленина, поляни с красиви цветя и прекрасни плодни дървета. Слънцето грее и денят е прекрасен. Сега забелязвате, че по-надолу по пътя има изумително красива сграда. Това е библиотека, която сияе ярко на слънцето. Как изглежда тази библиотека? Може би е изработена от изкрящ бял мрамор, кристал или блестящо отразяващо стъкло, а може и да е нещо, което не назовавам.
Вижте как стигате до тази красива, блестяща библиотека. Когато влезете в нея, ще забележите, че тя е изпълнена със светлина и прекрасна, любяща енергия. Усещате дълбоко чувство на покой, сила и щастие, които ви изпълват, докато стоите в тази красива библиотека. И с усещането за дълбок покой, вие започвате да разглеждате по-обстойно библиотеката, да усещате миризмата на книгите в нея, да прокарвате пръсти през тях. Насладете се на атмосферата, която ви заобикаля, като постоите малко вътре, без да правите нищо. Точно така. А сега искам да се разходите между регалите и да отправите въпрос. Моля, попитайте къде е онази книга, в която е разказано за вашия следващ успешен творчески проект. Онази книга, в която с най-малки подробности е описан отговорът на въпроса, който ви вълнува. Представете си как книгата изведнъж сама се подава от един от регалите и застава в ръцете ви. Постойте малко с нея в ръце. Погледайте я. Какъв цвят е тя? От каква материя е направена корицата й? Отворете сърцето си за посланието, което има да ви даде книгата. Почувствайте мощния поток от безкрайна информация, която книгата предлага. А сега си представете, че книгата се отваря и се разгръща на точната страница, за да отговори на вашия въпрос. Забелязвате, че книгата е отворена на определена страница. Там може да има написани думи или картини, плуващи над нея. Вижте ги или ги почувствайте, както ви се струва най-естествено за вас. При всички случаи ви се показва отговорът, който търсихте. Може би пред очите ви се разиграва цяло събитие или отговорът е обяснен писмено на страницата. Просто отделете малко време, за да разберете подробностите.
Можете да получите само отделни късчета насочваща информация, но бъдете сигурни, че с течение на времето ще научите всичко, което трябва да знаете. И сега, моля, прекратете процеса. Благодарете на книгата за помощта и напътствията. Не забравяйте, че можете да дойдете в библиотеката по всяко време. Вашата книга винаги е тук. Винаги готова да ви информира и да ви напътства. А сега е време да се върнете в настоящето. Връщаме се, когато преброя до 5. Преди това искам да сключим споразумение между тялото, ума и душата да запомни всичко, което видя, усети и разбра, и да го приложи под най-добрия начин и най-добрата форма в ежедневието. Едно. Усещате как започвате да се завръщате леко и спокойно тук и сега в тялото си. 2. Искам да вдишате бавно и дълбоко и да усетите как се събуждат дробовете, сърцето, ръцете, краката, главата. 3. Възстановявате нормалното функциониране на всички физически и психически процеси във вашето тяло. 4. Усещате се все по-будни тук и сега. 5. Можете бавно да размърдате пръстите на ръцете и краката си и нежно да отворите очи.